Иша Крия е изключително лесен процес, но същевременно мощен инструмент. Тези три съставки – дъха, мисълта и вниманието ви, ако ги използвате в правилната комбинация, способността ви да използвате ума и тялото толкова се увеличава, че за околните изглеждате почти свръхчовек. Но ви казвам, това е по силите на човек. Не става въпрос да бъдете супер човек, а да осъзнаете, че да си човек е супер. Инструкции за Иша Крия. Подготовка. Седнете в поза с кръстосани крака и удобно изправен гръб. Ако е нужно, използвайте облегалка за гърба, но не и за главата. Изпълнението на крията в посока изток носи допълнителни ползи. Дръжте ръцете си върху бедрата, с длани обърнати нагоре. С леко повдигнато нагоре лице и затворени очи, поддържайте лек фокус между веждите. Тази медитация протича на 3 етапа. Първи етап. Вдишайте и издишайте, плавно и бавно. С всяко вдишване мислено си казвате: аз не съм тялото. Вдишването трябва да продължи за цялото времетраене на тази мисъл. С всяко издишване мислено си казвате: аз не съм дори умът. Издишването трябва да продължи за цялото времетраене на тази мисъл. Повтаряйте това в продължение на 7 до 11 минути. Втори етап. Произнесете звука А 7 пъти с широко отворена уста, като всеки път издишвате напълно. Звукът трябва да идва от мястото точно под пъпа. Не е нужно да го произнасяте много силно, но достатъчно силно, за да усетите вибрацията на звука. Трети етап. Останете седнали за 5-6 минути с леко повдигнато лице, като поддържате лек фокус между веждите. Общото времетраене на тази практика е между 12 и 18 минути. Ако желаете, можете да поседите и повече време. Моля, отбележете, когато седнете за Иша Крия, не обръщайте внимание на дейността на ума или тялото. Каквото и да се случва в тялото или ума ви, игнорирайте го и просто седете. Не правете пауза между етапите, тъй като това ще наруши реорганизацията на енергиите, която се случва по време на практиката. Крията ще донесе максимални ползи, ако я правите за минимум 12 минути всеки път. Правете я 2 пъти на ден за 48 дни, което се счита за пълна мандала или цикъл, или веднъж на ден за 90 дни. Всеки може да прави тази крия и да получи ползи от нея. Просто следвайте инструкциите, без да внасяте никакви промени. Това е лесна, но много мощна крия. Можете да си напомняте: аз не съм тялото, аз не съм дори умът, по всяко време през деня. Най-добре е да използвате гласа от видеото като помощно средство при изпълнението на крията. Но може да я изпълнявате и без помощта на гласа. Седнете в поза с кръстосани крака и дръжте ръцете си отворени, с длани обърнати нагоре. Застанете с лице леко повдигнато нагоре. В момента, в който застанете по този начин с леко повдигнато лице, ще видите как фокусът ви естествено се премества между веждите. И така, поддържайте този лек фокус между веждите. Докато изричам тези 2 изречения, с вдишване мислено си кажете: аз не съм тялото. С издишване: аз не съм дори умът. Сега Садгуру ще каже: аз не съм тялото, аз не съм дори умът. Няколко пъти с български превод. След това ще продължи на английски.
Може да следвате скоростта му, но продължавайте мислено да произнасяте думите на български. I am not the body. Аз не съм тялото. I am not even the mind. Аз не съм дори умът. I am not the body. Аз не съм тялото. I am not even the mind. Аз не съм дори умът. I am not the body. Аз не съм тялото. I am not even the mind. Аз не съм дори умът. I am not the body. Аз не съм тялото. I am not even the mind. Аз не съм дори умът. I am not the body. Аз не съм тялото. I am not even the mind. Аз не съм дори I умът. am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I am not even the mind. I am not the body. I
I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. I'm not the body. I'm not even the mind. Дръжте очите си затворени и просто седете неподвижни, с леко обърнато нагоре лице.
Yasya brahmani ramate chittam Yasya brahmani ramate chittam Nandati nandati nandateva Nandati nandati nandateva Satsangatve nissangatvam Nissangatve nirmohatvam Nirmohatve nischalatatvam Nirmohatve nischalatatvam Nischalatatve Jivan Mukti Nischalatatve Jivan Mukti Punarapi Jananam Punarapi Maranam Punarapi Janani Jatare Shayanam Punarapi Jananam Punarapi Maranam Punarapi Janani Jatare Shayanam Iha samsare bahudustare Iha samsare bahudustare Kripaya pare pahi murare Kripaya pare pahi murare Take your own time. Без да бързате. Без да бързате. Бавно. Много бавно. Отворете очи. Ежедневното практикуване на Иша Крия носи здраве, динамичност, просперитет и благоденствие. Това е мощен инструмент за справяне с забързаното темпо на съвременния живот и позволява на хората да изживеят живота в пълния му потенциал.